са много хората, които са си отворили учебници, ако има такива изобщо. Тетрадки всички ли си имате вече? Нали някой, който не си направил тетрадки, защото в някакъв момент и на тетрадките ще пише учебник. Учебника намерихте ли си? Не може да се подготвяте без учебник. Ако мислите, че само това, което слушате или само това, което записвате е достатъчно, се лъжите. Намерете се учебника и всеки да си има учебник. Хубавите неща са скъпи, така че скъпи. Аз предполагам, че 5-6 лева, като ви ги дадат, днеска ги хапвате за много време, без да мислите колко са скъпи покупците, които ядете. Но еднократно, като дадеш толкова за ученик по философия, това вече е много скъпо. Ами, аз мога само да ви посъветвам, защото ми е така ролята. Затова как най-успешно се подготвят. Пък вие, ако не желаете да се подготвят успешно, това вече всеки за себе си отговаря. На някой му стига 3. На друг не му пука дали ще остане за изпит. Трети иска да има отлична оценка. Така че ние сме различни хора. Въпреки общите неща, които ни събират. Затова всеки да си прави сметката, както ви казах още първия член, си начало. Не просто да я подскочи и да... Ама аз искам толкова, защото ми трябва за стипендия, защото мама ще ми се кара, тате ще ми дърпа по ушите и не ще киде. Вие сте вече достатъчно големи хора. Така, аз ще съм направил проверка. Първи номер кипе. Втори. Идете така се обажда закачливо към някого, ако е тук да казвате, защото така и два пъти написано. Втори тук, така ли? Да. Трети. Няма. Четвърти, пети, шести, седми, осми, девети, десети, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, тук ли 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Днеска да не се заявя.